Честито Рождество, приятели! Реших да направя едно бързо видео с идеята, че ако имате няколко минутки за себе си в тези празници, ще можете да си порисувате. Днес съм избрала темата за благодарността. Естествено, 2 минути преди да започна това видео, направих активация, като написах всички думи, които свързвам с благодарността. Припомням ви, че за да рисуваме нейро ни трябва лист. Взела съм си много маничък лист, за да бъде бързо и кратко видеото. Маркер, тънък и дебел. И моля ви, ако нямат децата, може да чукнете на съседите. Чудесен начин да установите хубави отношения. При нейрографиката, освен тема, ни трябва и наблюдение. Какво се случва вън и вътре? Какво виждам? Какво наблюдавам? Какви емоции и чувства изпитвам? Какви усещания дава тялото ми? И накрая, до какви изводи стигам? Какви заключения? След като сме готови, започваме. Аз съм си избрала 3 думи на благодарност. 3 неща, за които да рисувам с вас. Първата моя дума е благодарност за трудностите. Ето, изобразяваме с кръг. Втората моя дума е благодарност за мъдростта и истината, които получих тази година. И третата моя дума е благодарност за всевишната любов, която ме спаси. Истинска благодарност. При мен противодействие. При мен 3 думи са свързани. При вас може да са различни кръгове и да ги свържете с нейролинии. Може 2 да са свързани, може 3 да са свързани, може да са 3 една в друга. Вие решавате. След като нарисувах моите линии, започвам да пускам хубави нейролинии през тях. Защо благодаря на трудностите? Тази година се случиха много трудни събития за мен и моето семейство. Как да ви кажа, приятели? Понякога трудностите идват първо с земетресение, после с цунами и накрая може и да те няма. Но ето, мен и моето семейство ни има, ние продължаваме, което означава, че имаме какво да научим и какво да дадем на този свят. Трудностите са всъщност нещо, за което искрено благодаря. Ще кажете, да, ама те сега като са минали, лесно е да се благодари. Ами да. Трудностите минават, защото, знаете, не винаги ще бъде така. Докато рисувам трудностите и мисля за тях, както виждате, аз нейрографирам и окръглям всички пресечени точки с пуснатите от мен нейролинии. Трудностите дойдоха вероломно. Показаха ми много от лицата на хората около мен. Показаха ми какво означава да ставаш, да тръгваш и да продължаваш. През всичките тези години съм си мислила, че моята вяра и работоспособност нищо не може да я сломи. Дойде и такова изпитание. Имаше и моменти да гледам в една точка. Но казвам ви, трудностите са най-хубавото нещо, което му се случва на човек. Както казва Лудия Шапкар, забрави за надеждата. Убий надеждата и тогава нещата приключват. В трудностите се ражда болката. Само че болката, приятели, е различна от страданието. Болката е нещо наистина физическо. Тази година загубихме много пари, несправедливо и нечестно. А накрая можеше да загубим един от членовете на семейството ни или много жестоко да пострада здравословно. Слава на Бога, това не се случи. Но думата беше за болката и страданието. Болката е нещо реално, нещо, което физически изпитваш. Страданието е, както казва моят любим психиатър, страданието е продукт на мозъка. Ти избираш да страдаш. Дойде ли страданието, приятели?
значи това. Трудностите доведоха до много мъдрост и много истина в моя живот. Видях хората такива каквито са, а не такива каквито ми се иска да бъдат. Видях истинските им лица. Видях и осъзнах, че понякога не можеш да помогнеш. Колкото и да говориш, колкото и да показваш пътя на един човек, не можеш да му помогнеш с нищо, докато той сам не го види. Това за мен е мъдрост. Просто виждаш хората, виждаш ги такива, каквито са, не ги осъждаш. Ако това са твоите хора, даваш най-доброто от себе си за тях. Ако това не са твоите хора, просто продължаваш. През тази година, скъпи приятели, загубих 3 от големите си клиенти по една и съща причина. При спечелени от нашия екип дела, клиентите предпочитаха да уредят нещата си незаконно с корупция, да продължат, за да им бъде по-бързо. И така едни други хора получиха заслужения от нас труд, който беше плод на много въображение, на много труд, на много опит, на много разбиране. Но пак съм благодарна. Благодарна съм, защото тези хора просто не могат да бъдат моите хора. Няма как да бъдат моите клиенти. При мен нещата са със смисъл. Те са със справедливост и то не само за единия, а за всички. Третата дума, за която благодаря, е любовта, хора. Ама любовта при девите не е това, което си мислите. Тя не е захарен помог. Любовта при девите е строга, тя е грижа, тя е отговорност. Тя е много голяма критичност към себе си, много изисквания към най-близките хора. Но любовта на девите не вреди. Любовта на девите е грижа. Любовта на девите е много себеотрицание, за да бъдат най-близките хора добре. Любовта на девите е всъщност техният двигател. Девите имат прост свят. При тях всичко е подредено, чисто и просто. Няма задкулисни мисли. Няма лицемерие. Няма тайни, които да вредят. Така че това са трите неща, за които благодаря, скъпи хора. И както виждате, докато си говоря, кучето спи с главата надолу, по камината пръщи и спира. А аз, междувременно, окръглих всички онези остри ъгълчета в моята рисунка, за да ми бъде хубаво и спокойно. Истинско чудо е, че ме има тази година и цялото ми сърце благодари. Благодари за възможността да продължа да се уча, да продължа да давам на хората, да продължа да вярвам. Истински разбрах какво означава да убиеш надеждата, а то е да погледнеш на света по друг начин и с други очи. Ще кажете, защо не благодариш за здравето? Защото когато душата е здрава и когато се погрижим за душата си, здравето винаги го има. В християнството здравето и външния вид нямат особено значение. Важна е душата, добрината, милосърдието. При мен те не идват по най-мекия начин. Често са свързани с много енергия, много сила и в крайна сметка, който чул, който разбрал. Следва оцветяването, приятели. Напомням ви, че 2 или повече фигури е над и в крайна сметка, който чул,
който разбрал. Следва оцветяването, приятели. Напомням ви, че две или повече фигури една до друга трябва да са с един и същи цвят. След малко ще ви покажа как изглежда завършената рисунка.